Ало, да. Донеси ми с кафето, веднага. Какво ще кажеш? Знаеш какво значи веднага? Сега чакам да се понасъберете и да звънна на Ян Бибиян, да ви обявя, че аз на Дърти градина няма да бъда. И каква е причината? Да. На Дърти градина знаете ли кой ще бъде? Сега ще ви обясня. На Дърти градина ще бъде прокуратурата. Тя ще дойде при вас. Да, внимай да не носите някакви празни пистолети, пръскащи, водни и всякакви декоративни оръжия, защото има много голям вариант. Цялата държава да се занимава с вас и вашия арест, следствен арест, болници, Делта Форс, Делта Гард, в газа, в путката и в устата едновременно. Така, току-що ми звънна адвоката и ми каза, че прокурорката Едиси, коя не знам, вече писна ми да чувам думата прокурор, е протестирала, защото на някакви лайфови нещо съм говорил за флекс или това. Да, те прокуратурата много добре знаят какво значи флекс, какво значи кокаин ескама, какво е креда. Те знаят как се разтваря, те знаят как да си го намажеш на путката и на газа. Те това го знаят перфектно, но не защото са учили за това, а защото го употребяват в колосални количества. Искам да го знаете това нещо. Да, искам да го знаете. Значи 2 месеца се подготвя това нещо. Глупости, пари, мари, губени на време. Няма проблеми. Аз ще ги поема тези загуби, защото това ще е мазен минус, сигурно е. Да, ще да е много добре. Доста хора дойдоха от различни градове за това събитие. Отидете и мяткайте се, аз няма да съм там. Ще опитаме да направим все пак нещо, да му пуснат на една плазма, да бъда холограма или нещо такова. Ама аз обявявам война на прокуратурата, както съм под домашен арест. Искам да ви кажа, боли ма хуя за вас. Ако искате, идвайте ма, взимайте ма, върнете пак затвора. Изобщо не ме бе. Казвам ти, пишман ще станете с мен, разбираш ли? Върнете ма в затвора, този път ще покажа Юрий и Бойка в действие, разбираш ли? И старшините ще взимат токати и който сваря, разбираш ли? Ако ще да ме притрепите и в картера да ме държите, аз ще го издържам някак. Ще се наложи на практика да ме убиете пред цялата държава, разбираш ли? Майка ви ще иба в газа, казвам ти го да го знаеш, прокурорката, прокурора и така нататък. И ти казвам още веднъж, в затвора има врата, ще излезеш, ако не то убият пред цялата държава, нали, което вече ще бъде прецедент. Но това също е прецедент да си невинен и да си задържан за под домашен арест. Тази практика се използва, когато човек ще взима поне до 5 години присъда. Разбираш ли? И е сигурно, че той ще ходи в затвор. Затова е домашния арест. Не може да има домашен арест за пластмасова играчка, която е извадена през люка на твоята кола по магистрала, на която няма други коли, няма видеоклип, няма нищо. Има само един сигнал от един гей, дет се е бъркал в газа и се е кикотил и се е казал, да сега ще го наредя на 112 и го е наредил. Разбираш ли, бе? Това няма такава държава. Няма такива помияри и педерази. Това нещо е публично вече от 20 дни и никой не обръща внимание на този фарс. Това е пълен фарс, бе, брат. Ти беш ли се, бе? Направо нямам думи. Разбираш ли? Каква присъда за домашен арест, бе, тапак? Кой ще... Откъде ще се извади после този арест, като няма да лежа присъда ефективна, бе? Тъп ли си, къв си? Да. Да.